свързано с женските крака, остана само една тема, която не сме разгледали подробно и веднага ще наваксаме. На сцената е дерматолог доктор Велянова от Хил Клиник. Здравейте! Здравейте! Добре дошли, Таня. Благодаря. Модел. Първо да ви питам, от какво се образуват капилярите и това често срещан проблем ли е? Много често срещам проблем. При голям процент от пациентите се среща. Не е полово обусловен, въпреки че женският пол е малко по-засегнат, защото все пак има хормонална зависимост върху слабостта на съдовата стена. При нашата пациентка тя съобщава за фамилна обремененост, нейния баща има разширени вени, майката има разширени капиляри, така че водеща е фамилната обремененост или генетично предразположение, но има и много допълнителни ендогенни и екзогенни фактори. В кои части на тялото можем да работиме? Това не е нов метод, това е ендиак лазер. Ендиак е стандарт в третиране на капиляри. Новото при този апарат е самата технологична промяна на времето, за което съда се загрява. В случая говорим за хемоглобин. Хемоглобина има спектър, в който поглъща светлина. Този апарат излъчва в инфрачервената гама или в инфрачервения спектър. Или това е една дължина 1064 нанометра. Това едва ли има някакво значение? Не е подробно. Светлина с определена дължина. Поглъща се от този пигмент хемоглобин, който е вътре в съда. Става топлина и става фотокоагулация. Или идеята е, че стените на съда коагулират и той се слепва и изчезва от кожата. Защото както е било тръбичка, капилярчето, изведнъж става точно така. Загряват се, за секунди се загрява съда и след време, трябва да мине определен период от време, за да може този съд да изчезне като структура от кожата. Това е патологичен съд в кожата, той не участва в съдовата ни система или то образува... Тоест, като го отстраним, не нарушаваме потока на кръвта, който си циркулира. Той така или иначе, това е място, което е болно и не функционира правилно. Да, това е съд, който не би трябвало да съществува в този участък. Определящи неща за успех от процедурата са дълбочина на съда, неговия калибър. При първа процедура реагират над 70-80% от съда, който се третира. Ако има нужда от втора, тя се прави 6-8 седмици след първата. Готова ли си да направим една процедура? Искаш ли? Да. Супер! Само ще покажа как се третира, след това ще третирам. Първо се охлажда зоната или първо сме настроили параметрите според характеристиките на съда. Има различни видове енергии и дължини. Избираме параметър, охлаждаме зоната, пускаме импулс. Виждаме как реагира съда. Ако има нужда, малко може да повишим енергията, да променим параметрите при пациентката с 1-2 джаула. След това отново охлаждаме и нанасяме крем. Когато се работи с този апарат, пациентите трябва да бъдат с очила. Добре, значи сега първо охлаждаме зоната. Охлажда зоната. Добре. А всъщност там, където го третира и червената точица. Точно така, това е червената точица, която третира. Сега третирахте ли? Третирахме, сега пак го охлаждаме. Болеше ли? Малко. Усеща се дискретно, все едно, че и точно като игличка. Ето съда тук в този участък, където е третирано, изчезва. се повлия. Възможно ли е тези венички, които сме заличили, тези капилярчета, които сме ги заличили, да се появят отново? Не, идеята на този апарат е да не се появяват и това е хубавото на апарата, че те наистина изчезват. Последно въпрос искам да те попитам. Всеки ли може да се подложи на такава процедура? Има ли някакви противопоказания? Сега има ограничения. Пациенти, които са бременни, не бихме могли да ги третираме в този момент. Също така пациенти, които имат тен, например, трябва да се третира поне 2 седмици след като сте се излагали на слънце и пациента да няма тен, защото казах, че пигмента меланин, който се натрупва по време на излагане на слънце, той също може да погълне малко от тази светлина и да увредим кожата, без да имаме ефект върху съда. Така че трябва някои ограничения, трябва да бъдат спазени, не трябва да има екземи, възпаления в участъка, който се третира. Това са основните неща. Мерси. А ние продължаваме нататък. Отиваме бекстейдж, за да се погрижим финално за нашата гостенка Севделина. Тя е преминала през тежък етап в своя живот и сега е напълно готова да започне наново.